Здравейте, добре дошли в Red Devil Way. Аз съм Десо и в това видео ще си говорим дали Манчестър Юнайтед трябва да смени Ерик Тен Хаг на менеджерската позиция, като предимно по-скоро бих се радвал, ако споделите вашето мнение долу в коментарите, обосновете се защо смятате, че той трябва да се тръгне или защо да остане. Като до края на това видео ще се опитам аз да се обоснова сам себе си, защо мисля, че е прекалено рано. Като цяло знаем, че много често се случва на паузата за националните отбори менеджерите да загубят своята работа и да бъдат заменени от други, като аз лично се надявам това да не стане така в този случай с Манчестър Юнайтед. Юнайтед самия клуб вече поделиха, че стоят изцяло зад проекта Ерик Тен Хаг и че напълно му вярват, като наистина, ако се замислим и се върнем малко назад, ще разберем, че ще си спомним по-скоро, че наистина от клуба са малко по, как да кажа, търпеливи към менеджерите си и съответно дали обаче ако продължат лошите резултати няма да се случи така, че да бъде наистина сменен. Но аз лично мисля, че няма да се случи тази рокада, като наистина Тен Хаг е дори може би не и по средата на проекта, който изгражда. Общо взето ще стигнем до там, нали? Но има много хора, които трябва да продължават да трябва да се тръгват. Има много позиции на горните етажи, които трябва да се заемат от доста по-адекватни хора. Но чисто игрово започвам. Нов вратар, нов нападател и като цяло, че това е доста голяма промяна за самия отбор. Защо го казвам? Нов нападател. Да, някой ще каже, че и преди това имахме Кристиано Роналдо, Марсиал, Рашфорд го мъчеше на върха на атаката, но каквото и да си говорим, до сега толкова типичен централен нападател, девятка, не си спомням да сме имали след, може би, Златан Ибрахимович, който и той на свой ред говори някакви тъпоти по някакви интервюта, но в крайна сметка явно това е модата сега да се дават някакви интервюта. Роналдо, освен че зададе тона да се ходи в Саудитска Арабия, явно зададе тона и да се дават интервюта, в които хората да казват някакви тъпоти, както и да извинявам се за това отклонение, но нов вратар, който е с идеята да играе с крака, нещо много далечно от Давид Де Хея и съответно все още лично според мен самия отбор не се е напаснал на това изискване към играта на Юнайтед и целите на Тен Хаг, които се опитва да постигне. Трябва да се гради атаките от вратар, защитници, да се излиза от преса и така нататък. Юнайтед лично според мен все още не е свикнал да го прави на 100% и среща доста затруднения при отбори, които играят на висока преса малко по-адекватно, губят топката, правят глупости и съответно много бързо се стига до гол в нашата си врата. Като добавим, нали, прекалено многото индивидуални грешки за отбора, който имаме претенции да сме, също така головите нарастват още. За съжаление тази година явно и ВАР е твърдо против нас. Контузиите са много против нас. Нали, мал шанс. В миналото видео казах, че според мен високите изисквания на Тен Хаг и това, че с много тренировки и постоянно да си на 100% и да трябва да се влагаш, може би и това доизмаря допълнително играчите и ги прави по-податливи на контузии, като в крайна сметка аз мисля, че преминали се този период на, как да кажа, на тежките крака, на уловните бутуши. В смисъл такъв, че всеки играч да изглежда се едно носи раница с тежести на гърба си и влезнат ли в някаква малко по-оптимална физическа форма, нещата ще започват да се случват. Така, относно изграждането на атаките плавно от вратаря, от защитниците, излизане от преса, това лично за мен е доста ново за Манчестър Юнайтед и самия отбор все още не се е напаснал към това изискване на Ерик Тен Хаг. Нов нападател, както споменах преди малко, чисто като класическа девятка, може би след Ибрахимович, както казах, поне аз не се сещам, може и нещо да ми обягва. Напълно е вероятно, поправете ме естествено ако бъркам и забравих да кажа за Дискорда, както и да е. Долу в описанието ще има линк към Дискорд, ще се радвам да се включите в чата, там се става някакъв мухабет,
Така че. Другото, което е, Ерик Тен Хаг иска Манчестър Юнайтед да пресира високо. Ние това не успяваме да го направим, или поне аз не си спомням на този етап на Прима Виста, не се сещам за гол, който да сме вкарали след като сме отнели топката в противниковата третина на полето. Случвало се, сещам се за последния или предпоследния матч Мейсън Маунт между тъча и наказателното поле, отне топката с хубав шпагат и оттам трябваше с бързи действия, едно-две докосвания да се довърши атаката, като също това при нас, може би освен Мейсън Маунт, да има, да има фантазията да отнеме топката и да я подаде на правилния човек с едно докосване, в случая, ако е нов нападател, Хойлунд, само той и Бруно Фернандес могат да го направят. Лично според мен. Рашфорд, горкичкия хайван, ако успее да открадне някаква топка, чуди се какво да прави, да стреля ли, последно време се опитва да подава, не му се получава и в общи линии миналата година просто завършваше атаките. Дойде ли топката в него, той завършваше атаките, докато сега с Хойлунд се опитват, поне по мои наблюдения, се опитват с подавания да доразвият атаките и някой от тях двамата да излезе на по-чиста позиция, което все още не се случва и също трябва време да започва и това да сработи. Лично според мен. Така че това си е едно голямо напасване, което трябва да се случи и аз мисля, че не би трябвало да са... В смисъл, може би няма да видим най-оптималното от Юнайтед преди ноември месец. Той октомври почти свърши ден, но в крайна сметка дано до матч с Манчестър Сити да се изчистят тия грешки и да не берем огромен срам, защото този път сме и на Олд Трафорд. Така че да се надяваме, че ще успеем да... Ерик Тен Хаг ще намери начин да дигне отбора и да не се изложим здраво, защото вече имаме 3 пъти повече загуби за този сезон на Олд Трафорд, отколкото имахме за целия минал сезон. Но да речем, че ще се случат нещата, надявам се да се случат. Надявам се Ерик Тен Хаг да получи времето, за да успее да нагласи Хави. Така, нови попълнения, казвам и продължавам нататък в интервюто, което също дискутирахме преди 1-2 седмици. Солскияр казва, че на трансферен прозорец, а в нашия случай и на година, защото реално януари месец след Бруно, може би Манчестър Юнайтед не е купил нищо интересно, нищо смислено. Но Оле Гунар Солскияр казва, че му се предоставяли по 3 големи попълнения на сезон и като добавим големи не означава, че говорим за добри играчи, а в крайна сметка с политиката на Юнайтед, за съжаление, говорим за продадени тениски, за инстаграмаджи, за твитърджи, там за последователи. Общо взето това е целта на горните етажи на хората в отбора. На хората от горните етажи в отбора, по-скоро научи го малко това български. Както и да е. Без дългосрочна идея, без дългосрочна стратегия, без план дори. Купува се едно към Гьотере, който има най-много последователи, явно трябва да се купи. Само с някаква надежда, че нещата ще се случат. Ами до сега аз не си спомням такъв случай, който да е сработил. Нито Погба, нито Санчо, особено пък Кристиано Роналдо. Лично според мен, да, окей, много хора ще кажат, Ерик Тен Хаг си доведе своите момчета от Аякс, там от Ера дивизия или там хора, които е работил с тях. Да, как няма да ги доведе, като самия клуб няма план, няма цел, няма стратегия, с която да надгражда начина, по който да иска да играе. То клуба няма смислен начин на игра. Който менеджер дойде, идва си своите идеи, идва си с съответно купува си футболистите, почва да гради наново, случват му се някакви неща в началото, този 3 годишен цикъл. Случват се някакви неща, втората година не е толкова окей, по някакъв начин се измъква, третата година окей, получава договор, уволнен. Така че това сме огледали последните 10 години. Затова аз лично се надявам Ерик Тен Хаг да си получи времето да успее да замени тези всичките играчи, които по някакъв начин не му пасват, нямат желание да останат в отбора и да доведе свои хора, каквото и да означава това за всеки един от нас феновете. Нали? За всеки един от нас феновете свои хора означава нещо различно. И така, общо взето, това е може би една от причините, поради които Тен Хаг не трябва да бъде обвиняван за това, че идват хора от Ера дивизия и от
такива, с които е работил преди, или са му направили някакво добро впечатление. Като няма скаути, няма идея, няма хора с данни, които да отидат и да му кажат, виж сега, този пич е дефанзивен полузащитник, от него е толкова и толкова топки, под напрежение има толкова и толкова обработени топки, толкова точни подавания има на матч, толкова единоборства е спечелил, толкова шпагати се е хвърлил и ги е спечелил. Така, това е нашия човек, който ни трябва за центъра на халфовата линия, за сърцето на халфовата линия, тип Казимиро. Така, оттам нататък да се отиде и да му се каже, ние искаме да играем бековете да отидат да захождат отстрани покрай тъч линията, то на така наречен оверлап. Този и този прави по толкова на матч, този и този помага с толкова асистенции, центриранията са му добри. Има по 4 центрирания на матч, които да речем 3 стигат нападателя, той ги завършва и така, в смисъл тази идея лично според мен я няма, защото отбора първото, което е, както казах преди малко, няма цел, няма план за игра, а има цел да продава тениски, да сме комерциални и така нататък. Така, колко от играчите, които са купени, след това са продадени на печалба? Аз лично не мога да се сета за който и да е било след Алекс Фъргюсън. За никой, абсолютно никой не се сещам, който да сме го купили, примерно да речем за 15 милиона паунда и да сме го продали дори за 16. Нали, окей, там изключвам играчите, които са от школата и те си вече 100% печалба. Ерик Тен Хаг ли е виновен за това? Не. Някой от другите менеджери ли е виновен за това? Не. Тази цялата идея, където просто се купуват последователи, ако щеш. Ерик Тен Хаг ли е виновен да се дават на тези въпросните пичове безбожно високи заплати и след това никой отбор да не иска да им плати това, което те имат вече като изисквания, случаи като Антони Марсиал, Хари Магуайер, ако щеш, Санчо в момента не знам как ще стане така, че ние да го продадем. Рашфорд, нали, ако решат да го продават. Пичът си дойде в началото, каза има таван на заплатите, точка по въпрос. Да, окей, наруши се това нещо за Маркс Рашфорд, но Пич си направи страшен сезон и съответно си ги заслужи. Сега, този сезон, че не му се получават нещата, нали, сигурно се надявам нещо да щракне и да почнат да се случват нещата. Така, те въпросните пичове с високите заплати, който не иска да... След това няма отбор, който да се намери да ги купи. Идва нов менеджер, не му допада даден играч и то пич взима супер много пари, седи си на скамейката, мрънка си, няма цел да се развива, няма цел да печели, взима си там каквото трябва на края на седмицата, изтича му договора и си го боли за отбора дали ще печели или няма да печели и така как да се иска отбора да върви напред. Така че този процес, който го е подхванал Ерик Тен Хаг, прекалено много го споменавам този пич, но този процес изисква време. Дори да трябва да изчакаме да изтече договора на Хари Магуайер, дори да трябва да изчакаме да изтече договора на Антони Марсиал, вече и на Санчо, трябва да са минат тези години, да дойдат нови хора на тяхно място, да се освободи този бюджет. Има ги, наистина ги има такива играчи, които са в отбора, той си ги разпознава и ще се опита да се отърве от тях, но отново те трябва да се заменят с хора, които искат да печелят трофеи, искат да играят за фанелката и с по 3 адекватни на година, защото както казахме, януарският трансферен прозорец ни е пълна дупка, купуваме само на Зула, ако трябва нещо да се замени. В случая както беше Векхорс, видяхме, че не сработи. Да, интересен ход беше, но не сработи. Не случайно Рагни, като дойде, едно от първите неща, които каза за отбора. На отбора не му трябва козметична операция, а му трябва сърдечна операция. Трябва му много голяма операция, в смисъл такъв тежка операция, дълга операция и за това няма да отнеме малко време. Дори тази година наистина може би вече изтървахме шансовете за топ 4, но ако се вземат въпросните трима играчи, които да са на сравнително високо ниво, да оправдават очакванията, да играят по начина, по който иска да играе Ерик Тен Хаг, това ще отнеме още една година. И още една година, за да имаме колко стават 3, първия сезон 4, 3 тази година, 7, още 3, 10. Демек след 2 години ние ще имаме 13-14 адекватни пича, които искат да играят за този отбор на 100%. Всеки един да иска да играе за този отбор. Така че прекалено е рано да му се
отнема, мисля такъв да се гони Ерик Тен Хаг. Така, другото, което е нещо, което ние слушаме, но никой не го е виждал това нещо. Какво им предвид? Финансовия фейрплей. Миналото лято постоянно слушахме финансов фейрплей, не можем да харчим заради финансовия фейрплей. И изведнъж, топа януари всъщност можем да оправим там счетоводните книги. Окей, дори и да има нещо вярно в цялата тази работа, когато дойде следващия менеджер и той трябва да си кара идеите, как ще го направи? Щом имаме финансов фейрплей, как ще си купи играчи или какво ще разпродаде наново всичките играчи, където Ерик Тен Хаг ги е купил. Ще останем с Магуайрите и Мактоминетата, мога да си купим и Фредката обратно, Джони Евансити, какво правим? Щом има финансов фейрплей, щом има такива рестрикции, ако наистина ги има, защото, както казах, виждал съм, но няма, що не засяга някои други отбори, не знам, но в крайна сметка, как ще стане тази работа? Кой менеджер би дошъл в Юнайтед и би продължил това, което е започнал Тен Хаг? Ако има такъв, по-хубаво да си остане Тен Хаг, защото да, тегаво е, малко е крив, нали, на моменти прекалено много изисква. Личи си, че това не знам нидерландското в него ли какво е прекалено твърдо, прекалено студено, може би за някои хора. Те не са доволни и съответно мрънкат или не се раздават. Но когато дойдат точните хора, които ще се раздадат, имат готов менталитет, искат да печелят, дисциплината е на първо място, тогава може би вече ще започнат да се случват нещата. Плюс това, защо всеки менеджер, който се тръгне от Юнайтед, се оплаква? Минат са година-две и почва да мрънка. Мауриньо, човек с толкова спечелени неща, казва най-доброто ми постижение е второто място с Манчестър Юнайтед. Защо? Проблема не е в Ерик Тен Хаг. Нали? Този сезон, освен всичко, имаме прекалено много контузии, ВАР нещо, в смисъл такъв, ние не играем само срещу, както е тази седмица, не играем само срещу Брентфорд, ние играем срещу Брентфорд и срещу тия пичови в една стаичката с телевизорчетата срещу ВАР. Защо това е така? В смисъл, всеки сам да си преценя. В смисъл, всеки сам да си прави изводите, дали някой иска да бута едни, да сваля други. Просто такъв е цикъла, в който се намираме. Рано или късно това ще приключи. Преди и ние бяхме, още когато нямаше ВАР по времето на сър Алекс Фъргюсън, наистина имаше много решения в наша полза и сега просто, както се е завъртяло, ние сме били тук, колелото се е завъртяло и ние сме тук. Но, рано или късно, пак стигнем горе. Надявам се. Същите те менеджери, които се оплакват от схемата в Юнайтед, в йерархията в клуба или начина на работа в клуба, в крайна сметка си тръгват и си бачкат сравнително добре, нали, тези, които работят. Дейвид Мойс, от всичките, нали, като изключим временния Ралф Рагнинг, от всичките, които са минали след Алекс Фъргюсън, той остана най-малко, но сега го виждаме как в Уест Хем, окей, да, на моменти са на предизпадане, но в крайна сметка явно тяхната идея, тяхното желание е да се представят добре в Европа. Случва ли им се? Случва им се. А Рагник, който го споменах, с Австрия не мисля, че се справя зле. Сега, Ван Гал, той пича като цяло, може би и той си е чешит като Ерик Тен Хаг, им е малко по-тегаво там при него, но в крайна сметка пак си стигна с националния на Нидерландия сравнително напред, просто са появи Аржентина и отпаднаха от въпросното световно, но както и да е, пак се отнесах. Така ще се радвам да напишете вашето мнение долу в коментарите. Съгласни ли сте с нещо, което казах? Не сте ли съгласни? Опровергайте ма. Не, че се опитвам да ви продам нещо и да ви обяснявам. Всеки си има мнение и за това ще се радвам да го прочита долу в коментарите. Също така бих се радвал и да ми кажете за мача с Брентфорд, дали бихте сменили Онана, бихте ли сменили Рашфорд, бихте ли дали малко почивка на Казимиро, бихте ли дали шанс на Гарначо и така нататък. Аз силно се надявам поне в този мач да видим Бруно в обичайната му роля, защото явно той като не е в настроение и отбора не е в настроение и не му върви играта. Както и да е, от мен е толкова. Благодаря ви, че споделихте мнението си долу в коментарите. Ако искате, долу в описанието на това видео ще има линк към Discord групата, Fantasy лигата. Заповядайте, ще се радвам да ви видя и на двете места. И така, толкова от мене. Късмет, безсмъртие, пазете се от змиите и гори Ман Юнайтед. Чао!